about a problem that I can't fix. Cause I can do it in the mix. And if your man gets in trouble, just to move out on a double. And you don't get in trouble, your brain. Wait, who's trouble? Down the drain. Down the drain. Down the drain. Kessner na Peki Tetivikali. Така ли? И мен за мис алкохолизъм бяха ме избрали. Моля те, вземи ме, направи ме фармацевтка и аз ще покажа моята двуцевка. Имам пушка, качи ме на Infinity и карай ме оттатък. Вземи ме и скърши ме цяла. Без остатък. Здраво ме хвани в последната секунда и просто изцепи отвътре дъртата ми. Чаша от наздравици. Наздраве! Is that a problem that I can't fix?